Какви са твоите амбиции, свързани с театър? Значи не може да не си мислял, ето сега няколко години ще стабилизираме отбора и примерно ще влезе в А-група. Моите амбиции са да се върне това име на Етър, което беше страшилище за всички отбори, когато дойдат в Велико Търново. И идеята ми, естествено, всичко това да се постигне, трябва да има и по-добър бюджет. Затова трябва да се привикат много спонсори, които да бъдат убедени, че това, което се използва, е за благото на отбора и за благото на града. И етър да се намери мястото, което винаги е било в А-група. Вярваш ли, че тия спонсори ще се намерят? Защо не? Всичко е въпрос на разговори, въпрос на резултати. Естествено, че аз откак съм вече тук е в етър, се опитвам да наложа това, което е необходимо за един клуб. А най-вече дисциплина, само дисциплина на състезателите, отговорност към клуба, отговорност към самите тях, към колегите си. Те дребни, такива, както ми казахте, шуробазинашина и нещо подобно, това не трябва да съществува в един клуб. Трябва всички да бъдат задружни, да има колектив, както в клуба, така и в ръководството, и всичките да са обединени в една цел за по-добро представяне на клуба. С Владев говорил ли си за детско-юношеската школа? За всичко сме говорили по принцип. Естествено, че едно от най-важните неща, което е в един отбор, е детската школа. Но това нещо ще претърпи и то промени, но първо нашата цел, както казах, е отбора да се изведе от това место, което е в момента. Мъжкият отбор. Виждаш, сега мъжкият отбор трябва да ходи да тренира по селата около Търново, юношите тренират на онова подобие на терен на Пети корпус. Кога най-после в Търново ще има и хубави тренировъчни терени? Ти си толкова навътре в нещата, може пък да знаеш нещо оптимистично, което ние не знаем. Според мен, едно така от най-важните неща е да има нужните терени, които школата и мъжкият отбор да могат да провеждат своите подготовки, да тренират. Това е нещо, което първо също трябва да се обърне внимание. Трябва да се направи един изкуствен терен, който да може постоянно да бъде използван не само от етър, но и от гражданите, естествено също някакво заплащане. Така че терените трябва да бъдат 4-5, но трябва да се съобразим и с възможностите на града, нали, с възможностите, които могат, финансовите възможности също. Това е неща, които вече са коментирани и се търси начин да се решат. Добре, да се върнем пак към подготовката. Красимир ще помага ли, примерно с контроли с Черноморец или с играчи от Бургаския клуб, които ще бъдат дадени на етър? По принцип ние имаме контрола, която е на 7 февруари или на 6 мисля, се промени, която ще бъде с Черноморец Бургас. Тя ще се проведе там. Ако има някаква възможност да вземем някой състезател от Черноморец под найем да ни помогне, и най-минимална, ние ще използваме, както и от други отбори. Но това вече всичкото е въпрос, и който трябва с времето да видим дали имаме такава възможност
да ни предоставят някой състезател, дали Черноморе, дали Литекс, дали някой друг. Естествено и финансовите условия, които ще бъдат покрай този състезател. Преди година се говореше, че Крас иска да вземе Етър, но не му позволили. Мисля, че за 2005 ставаше въпрос. Какви ли не слухове имаше? Би ли казал точно за какво ставаше въпрос? Имаше ли наистина такова нещо? Аз пак ви казах. Значи, ни трябва да гледаме какво в момента се случва и какво ще се случва. Няма смисъл да коментираме миналото. Достатъчно беше се изписал по вестниците. Брат ми винаги имал желание да помогне на града със своя богат футболен опит, с контактите, които има. Така че нас не интересува в момента какво е настоящето. Кажи за финал, на кое място според теб ще завърши Етър и евентуално, ако искаш нещо на феновете да кажеш. На финал не мога да кажа на кое място ще завърши Етър. Най-голямото желание е моето и ще направим всичко възможно да подобрим играта на отбора и най-вече да направим точки. Нас това не интересува на този етап. Това не е компютър, да го зададеш и да знаеш къде ще бъдеш след 8 кръга. И така, че ние работим и се надяваме нашия труд, трудът на треньорите, на цялото ръководство да донесе нужния резултат. А феновете, какво би им казал? На нашите фенове бих казал да поддържат отбора, както до сега са го правили. И да, надявам се, че няма да ги разочароваме. Естествено, че резултатите не идват бързо. Ще направим всичко възможно. Етър да бъди този етър, който сме го помнили до сега.